Приключи тая фаза, както казах, вече вие сте новия собственик, целият цикъл е преминал и от тук нататък от вас остава да спазвате договора, който сте подписали с банката за кредитирането и да спазвате условията по ипотечния заем, който ви е отпуснал. Няколко препоръки, когато искате да закупите имот с банков кредит. Първо, след като направите проверките, тръгнали сте през това какъв имот мечтаете да закупите, стигнете до банката, редно е да направите проучване в няколко различни банки, в които вие да сравните условията, които ви дават. Все пак знаем, че взимаме този кредит за много дълъг период. Много е хубаво да четете внимателно, да гледате какви ще бъдат вноските, колко посилни ще бъдат те за вас. Все пак 30 години ще ги изплащате. И тук всяка една цифра играе изключително значение в цялостния период, в който вие ще го връщате този кредит.